И ще ви покажа само като вижте за какво стана въпрос. Забавна България. What the fuck, 25 дизлайка, кой може и хареса клипа с Финя? Айде, Сашко, гледай, просто кажете ми, това не е ли пародия на Гери Никола? Значи ти си цяла пародия, като те гледам каква си. Здравейте, казвам се Моника Танасова. Няма да пускам на голям екран, защото ще умреме. Клиповете на Гери Никола, които аз не правих чисто новата песен, днес ще направя момиче като мен. Пускай ги, Сашко. Боже, къде си тръгнала, ма? Започваме. Ще намаля малко. Човек, ама тя дори не се чува като говори. Не снимай това, бе, педерас. Она едва се чува тази свиня, път. Мани, бе, не нищо. Напред, педерас. Ей, Сашко, да го духаш и ти, бе. Боже. Това стига просто, само като го видяхте, само като гледам то педерас, как просташко снима. И тази двама се чува докато пее, защото е много малумна. И двамата са някакви малумни, даже нито един абонат нема. Как може да харесате това, бе, вие? Боже. Айде.